العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأكرم المرسلين رسولنا وحبيبنا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد إخوتي وأخواتي الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, че Аллах Азza wa Jalla отредил тая вечер отново да съм в Магерово. Верно, през далече идваме, през година, но алхамдулилlah, че се виждаме. Едно от най-хубавите неща е, че се виждаме и то в джамията, в домовете на Аллах Азza wa Jalla, а не се виждаме на места, където Аллах Таля да пази, има и харами. Така че едно от най-хубавите неща е да се виждаме в домовете на Аллах Азza wa Jalla. Гледам, всички сте, машала, радостни, усмихнати и от тук, че Аллах Азza wa Jalla ви е дал нова книга, на която пише 2.26, чисто нова книга, и от вас зависи какво ще напишете вътре. Първо, Аллах Таля дано ни даде здраве да изкараме тая година, и второто е да попълним колкото се може повече с добрини и с неща, които да се гордеем утре при Аллах Азza wa Jalla. Вие виждате, че много от хората още от първия ден успяха да напълня половината книга само с харами. Казах точно и в Рибново, и на вас ще го кажа, аз мразя Нова година. И особено когато си в Мекка и точно тогава идваш и гледаш народа от ибадета, от най-свещеното место, идваш в България и виждаш пукания, стреляния, плюскания по маси. Хората се гордее с нещо, което няма никаква полза, но това е годината. Това е нощта, в която се извършва най-много харами през живота ни. Това е на Нова година. Вие вижте за какво става въпрос. Така че, алхамдулилlah, ние сме мусулмани и се възползваме от това време, че тия почивни дни, пък Аллах Таля отредил днеска да съм тук, и по покана на селото и от задължение от муфтийството, напоследък не задължава и със специални лекции, които ние сме длъжни да се съобразиме. Така че при вас се пада да се говори за една уникална тема. И ще въвръщаме назад във времето, в моите детски години, когато аз бях дете. И да почнах тия първи стъпки да учиме за ислям, въпреки че плановете ти са други, но Аллах Таля решил да си съвсем друго от това, което ти си мислил. Но и на вас ще кажа, че плановете на Аллах Таля винаги са най-добри. И ако ние свикнем да се съобразяваме с това, което Аллах Таля ни е отредил, няма да имаме тия нерви, няма да получаваме тия инфаркти, няма да имаме инсулти, защото каквото и да дойде, ти го приемаш и кажеш алхамдулилlah. Щом стана, алхамдулилlah. Не е станало, алхамдулилlah, че не е станало. И се радваш на живота, това, което Аллах Таля ти е дал. Но хората, които не разчитаят на Аллах Азza wa Jalla, те искат винаги да е на техното. И оттам се получава проблемите, които тия имаят. Така и при младежите, така и при възрастните. Ще ви дам пример, иншалах. Така че темата, която тия искат да говорим днес, това е за възпитанието на децата, а и в тях е бъдещето. Така че аз ще започна един аят в Коран и Керим, в Сура Хадид. В един аят Аллах Таля описва живота на всички мусулмани, на всеки човек. Аллах Таля в един аят описва през какво ще мине човек. И алхамдулилlah, че Аллах Таля ни е разяснил. Няма нужда да се луташ. Значи вижте, Аллах Таля те създава и те изпраща на дунята и те изпраща и книга. И ако се водиш по тая книга, няма да имаш проблеми. Тая книга ще те докара до дженнет. Така и когато взимате нещо в магазин, особено покрай празниците, понеже има намаление, ще купуваш телевизор, винаги или перална взимаш, опътване си има, как да използваш. Днеска хората се възгордява и казва, аз нямам нужда от това напътствие. От това опътване от Коран и Керим, от сунета, не, аз имам акъл. И виждаме, че влиза в едни задръстени улици, няма управие и няма излизане. Така че, алхамдулилlah, че Аллах Таля ни трудил сме мусулмани и да се възползваме от това, което ние ще чуем тая вечер. Сно ще го кажа и на вас, алхамдулилlah, че сме мусулмани. Какъвто и проблем да възникне, като се обърнеш към Аллах Азza wa Jalla, какъвто и да е проблема, ще го решиш. Когато ходя на такива групи, специално посвещените места, хората стават много искрени там и споделя някакви собствени неща с мене, както и тук, и от тук. Хората нека си ме чувстват много близък и споделя, искам да споделя нещо с теб.
И споделя и виждам, субханаллах, че много от хората има различни проблеми. И някой път вие обичате да плачете пред мен заради изпитанието, което Аллах Таля те е товарил, и плаче и то искрено. Искаш да му помогнеш. Ако това го направиме с Аллах Аззаваджал, на седжде си, сами си дигнеш ръцете и я Раб. И наистина, ако се разплачеш, както плачеш и пред мен, валлахи Аллах Таля ще чуе на момента. Такава искрено виждам в хората, че се очудвам. Елхамдулилlah, че има тая искреност. И Аллах Таля ни дава знак, ето, аз ви чувам. Сега, като бяхме едни приятели, семейство Аллах Таля ги е изпитал с детенце, което закъснева с говора. И когато закъснея, като се мине 5, 6, 7 години, и вече почва да се предаваш и викаш едва ли. Той вече на 7-8 години едва ли ще проговори. Но аз съм сигурен, че когато вдигнеш ръцете към Аллах Аззаваджал, дори и да е невъзможно, Аллах Таля ще ти го даде. Но казвам, че сърцето да е чисто. И правихме дуа. И аз ги познавам, защото ги обичам това семейство. Правиме дуа. И тук правя дуа, дано Аллах Таля им даде детенцето да проговори. И когато тръгнаме на умрата, майката плаче от радост и вика жената, вика ли виждаш, вика, плаче, вика, не че нещо има проблем, плаче, вика, защото детенцето й се е обадило от България и ръко Ана ела си. Си чакаш го вече 7-8 години. И ето, че Аллах Таля приема дуата. Това ще върне назад във времето. Това не е свързано с темата. За времето на Муса алейхиссалам. Една случка разказвам винаги, но някак си хората, въпреки това си намираме някаква дупка, там влизаме в нея, не страда да излеземе и Аллах Таля няма не чуе нас. Не. Аллах Таля ще не чуе. Жена за времето на Муса алейхиссалам, Аллах Таля я изпитва. Като я записва в кадър, в съдбата, че никой няма да има деца. Никога. На арабски се казва Аким. И тая жена знае, че ако иде при Муса алейхиссалам, Муса алейхиссалам ще я Раб, моля ти се, дай, Аллах Таля ще й даде. Всеки пейгамберин дуата е приета. Муса алейхиссалам идва тая жена, моли го и той няма проблем, взима абдес, обръща се към мат, казва, я Раб, ти си всемогъщ. За тебе е най-лесното. Само да кажеш кун и тя ще роди. Аллах Таля му връща и казва, я Муса, тя никога няма да роди. Аз съм я записал в кадър Аким. И се тръгва. Обаче тя смръмжа нещо и казва Рахим. И думичките Рахим, Керим, това са от имената на Аллах Аззаваджал. И тя казва Рахим. Тръгва си, минава се година, пак идва и пак се моли. Минава се трета, пак идва и пак го моли. И вето той казва, Муса, и да идва жено, не може да се промени. Просто писалката е записала преди създаването на небесата и земята, че няма да имаш. И тя пак си казва Керим, Рахим, Аллах ще минава се 4-та година, идва с бебето, гледа момченце, му се казва, какво става? Пак ли идваш? Той ми че е взел от друга жена. Казва, не, вика, това си е моето. Алхамдулилlah, Аллах Таля ми даде. И тогава му се очудва повече от нас и казва, я Раб, ти ми каза 3 пъти, тя никога няма да има. А тя има. Следно, че Аллах Таля го е излагал. Тя е родила. Има. И тогава казва Аллах Таля, когато й казваше Аким, тя казваше Рахим. Той ще ми даде, той е всемилостив. Тя не се отказа от мен и дадох. Но проблема, че ние днеска прави дуа и иска веднага на утрето. Не. Аллах Таля ще изчака да види дали си вред или не си вред. Защото много мусулмани, като са на зор, маша Аллах, повярващи са от оджите. Когато е на зор. И като мине зора, да забрави и за Аллах, забрави и джамия, забрави Рамазан, всичко забравя. Не. Аллах Таля ще те изпита, да види дали си ти на место и Аллах Таля ще ти даде. Винаги Аллах Таля ще те чуе. Не си гледайте харамите. Не обичам да гледаме, аз греших там, аз там. Не гледайте тия неща. Гледайте да сте искрени с Аллах Аззаваджал. И едни от най-лесните начини, иншалла да не го чуете от мен за пръв път, от най-лесните начини да те чуе Аллах Аззаваджал. Казва Расулуллах салаллаху алейхи ва салям и го пробвайте. Когато искаш да те чуе Аллах Аззаваджал, ето, алхамдулилlah, Аллах е дал 10 пръсти да имаме. Да речеш 10 пъти Субханаллах. Субханаллах, Субханаллах, Субханаллах. 10 пъти, алхамдулилlah, казвам 10 пъти, така е в хадиса. Не 33 пъти, като те спиха, който укараме на намаз.
10 пъти Субханаллах, 10 пъти Алхамдулилlah и 10 пъти Аллаху Екбер. И казва Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, и след това искай това, което искаш. Я Раби, искам да на хач, я Раби, искам здраве, я Раби, моля ти се, очите ми вече не виждая, я Раби, нека да оздравя, я Раби, каквото на теб ти тежи, искай от Аллах азза ва джал. И казва Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, и Аллах Та'аля казва, да, искай, да мек си дам, искай. Но започваш с Субханаллах, Алхамдулилlah, Аллаху Екбер. Днеска хората толкова са забързани с дунята, че щом се даде селям и тича бързо да бега, те спиха, ще го кара в колата. Много хора бързаха и ги отнесва в гробето от бързане. Така че всичко трябва да е спокойно, да го направиш заради Аллах азза ва джал, и Аллах Та'аля със сигурност ще не чуе. Така че, ихвател кирам, с Аллах азза ва джал, валлахи е най-лесно да разговаряш с Аллах Та'аля. Защото с него можеш да споделиш всичко. И ако си искрен, знаеш, че никога няма да те научи друг човек. Аллах Та'аля те слуша и хората не знаят. Това го има алхамдулилlah само в нашата религия. И всички знаете, че като си на седжде, си най-близко до Аллах азза ва джал. Така че каквото и да става в живота ви, и с нощта го рекох и на вас ще го кажа, никога не оставяйте намаза. Никога не оставяйте намаза. Оставяте ли го и Аллах ще ви остави. Не разчитайте на ходжите, след като умрете, да дойде на големия мевлюд, на голямата дуа тия да ви вкара в дженет. Не. Вие прави сте, здрави сте, може да жете я Раб, и Аллах Та'аля ще те чуе. Не чекайте на нас. Ние го правиме за жълтите чантички, които ни давате. Така че аз искам вие ние ще направим дуата и я правиме дуата от сърцето. Аллах Та'аля да не напътства, правиме го от сърце. Но друго е ти, друго аз. Твоята болка е друга. И ти си по-искрен, когато Аллах Та'аля те изпитва. Така че, ихвател кирам, Аллах азза ва джал в този аят, в сура Хадид, се обръща към всички нас и казва: "И'ламу аннама ал-хаяту дуnya." Ей хора, знайте, че животът на дунята започва с нещо, което ние се радваме. И казва Аллах азза ва джал, започва с лаиб, с игра. Ако нямаш деца, имаш павнучета и видиш някакъв път, Субханаллах, когато започне да се движи детето, почти всички раздавате, така ли? Просто пулка, защото се радваш. Алхамдулилlah, Аллах Та'аля ти е дал здраве, искаш да се благодариш на Аллах Та'аля, раздаваш на цяло село садака. Аллах Та'аля казва, това е един от най-хубавите етапи в живота, защото тогава едно, че не отчиташ, играеш по цял ден, това са най-мъненьките детската години, преди да се започне училище, казва Аллах азза ва джал, живота започва оттам, с игра. Но проблема е, че много от хората не може да се осъзнае, този етап го удължава и го продължат, машалlah, до 60 години. И вика, ходжи, не ме гледай, че съм за... Иншалах, скоро ще се оправя, ще заклане. Така ли? Още си игра като децата, а вече на 60. Срамота е. Това е за 5-6 годишни, не вече за тебе. Така че, ихвател кирам, в тая игра децата са най-чисти. И Омер радиаллаху та'аля анху се е възползвал, като види деца на улицата, защото знае, те са безгрешни, няма я харам. И ги застави, защото е бил висок, страшен човек, и вика, стройте си, те се строява я. Речете сега всичките, я Раби, опрости на Омер. И те, я Раби, опрости на Омер. Те повтаря по него. И те вика, Омер, ти си Омер, вика, що ги караш? Вика, те няма харам, и Аллах ще ги чуе. Я Раби. И наистина е бил мъдър. Децата са чисти. А ние ги имаме в домовете, във всеки дом има такива деца. Научи си го, бе, човек. От тебе зависи. Искренни са. И каквото и да поиская, Аллах Та'аля ще го даде. Така че, когато са имали проблеми и сахабетата, дори и в джамията са карали децата да се моля с тях, за да ги чуе Аллах азза ва джал. Така че, ихвател кирам, децата, всички вие знаете това, което го науча тия мънинките, никога няма да го забравя. Така ли е? Обаче не са. Целта ни е не да ги научиш като са мънинки, целта ни е да вземе голямата диплома. Така ли? Да стане директор, да стане учител, да стане. И това не е на нас целта. И какво като вземе голяма диплома? Да стане професор и не знае какво е бисмилях.
Виж, много доктори има. Има много учители, но той живее далече от Аллаха Аззаваджал. Основата трябва ние да си я положиме. И затова казва Расулуллах салалаху алейхи ва саллям, когато детето стане на 7 години, го научете да се клане, да знае за абдес, да знае какво е рукю, да знае какво е седжде. На 7 години то трябва да знае всичко. На 10 години да го шамаросваш. Не да го удриш, да го подсещаш, ще ръководиш да върви с баща ти към джамията. Айде смене на лекция към джамията, момечето го довържаш. До 10 години трябва да знае всичко. Вече да го... На 15 години Аллах Таля го отцепва от теб и започва да си го съди отделно. Значи и теб те съди за него, но почва вече да съди и него, защото вече е пълнолетен. В ислам ставаме пълнолетен на 15 години. Така че казва Аллах Аззаваджал, я'лему еннема л-хаяту дуня. Ей хора, знайте, че живота на дунята започва с игра. След това казва уазинетун, уатафахурун, бейнекум, уатакясурун. 5 етапа, през които всички ние ще минеме и минаваме. Някой от тях вече сме към края. Но казва Аллах Аззаваджал, лаибун ва лаху. Лаиб е игра, лаху играш, но вече губиш времето и връзката с хората. Занимаваш се с неща, от които ти нямаш полза. И това са вече тая наближаващата възраст към тинейджерите. И сега някой път гледаш уша на лекция, обаче през цялото време той е на 8 клас, 9 клас, взел е телефона и е тук, защото баща му го е докарал. Иначе през цялото време той седи на Фейсбука. Така и на джумата. И казва Аллах Аззаваджал, лахун, пак играя, но вече откъсва се от дунята и занимава само с себе си. И си губи времето, губи голяма част от живота. Така че ти, ако успееш, когато е мъненко, да го научиш на Субханеки, на Уме Салли, на Уме Барико, там се започва я. На Етехиято, Сура Фатиха и на Етайна Кульху Валаху, това са дуичките, които трябва за намаз. Валлахи, децата ги уча за половин час. Всичките дуи. Аз го казвам от моята собствена практика. Ходехме на гости, едно време се ходеше на гости, сега се покаурихме. Станахме модерни, дигнахме се на масите, едно време едеме на суфра, бяхме добре, сега се дигнахме на маси, всеки в паницата, с 3 ножа, с 3 лъжици, не знаеш какво да еде. Не е ли така? Но всеки да е така. Идеш, не знаеш къде да започнеш. Родите 3 ножа, 3 вилици, 3 лъжици, тая за това манджа, нова бил за другото. Едно време се едеме с една лъжица всичките. И в една паница. И валлахи имаше берекет. И децата беха, като седнехме долу на суфрата, идеме при Енгевайда, една комшийка при нас, ала да й дава жене, тя вече е при Аллах Таля. За една вечер ме научи Субханеки, Етехиято, Умесаля и Умебарик. И цял живот ги учи. Тя умрела, не знам, може би вече 4-5 години. Но от когато и да ги учиш, това е най-лесният начин да печелиш сева. Когато и да влезе това дете, значи аз ако науча друго дете, още едно дете, още 5 деца, всичкия сева върви на нея, защото тя не е научила. И не говори само, че това се отнася за мюсюлманското. Същото и в училището. Ти го отвариш очите на това детенце, да учи А, Б, В, да чете, да пише, да смета, да знае какво е около него. Ако ти го направиш заради Аллах Аззаваджал, пак печелиш същото. Така че, Хотел Кирам, днес вие виждате децата, знае почти всички футболисти. Жените знаят почти всички артистки. Така е живота, няма какво да правиш, пуснеш телевизора и заангажираш и като гледаш вече 2 години един и същ сериал, знаеш ги всички наизуст. Но срамно да не знаеш как се взима абдес. Слушува ли се при вас? Аз много пъти го казвам и аз изпитвам срам, въпреки че съм младже. Рука ме, например, понеже съм в Магия, да пиша никак някакво момче, няма го лоджа така тая вечер. И къде лоджа да пишеш никак. Идвам тук, лоджа ще извиняваш, вика да вземе абдес от женица и гилината. И гледаш нането седнала до него и вика, аз е бисмиля, слагай. Аз се на ръката, се. Той не знае да вземе абдес, тя го жения. Той не е за женение. Слушало ли ви се? На мен ми се е случвало няколко пъти. То е срамно. Добре, как ще вземе гусули? Как ще вземе гусули? Те неща ние не ги мислиме. А искаме да стане доктор, да стане голяма работа, а пък той основните неща не знае. А това е основата.
Ако детето от мъненко ние успеем да го научим, алхамдулилях, нашата област сме късметли. Не ми се пие вода, съм гладен. Вода не ми се дава, вода ми дава, вие, че нещо търся. Водата е за вас, аз съм гладен. Алхамдулилlah, ние сме късметли, защото го учихме на муфтия и има я специално отношение и се държи много. И аз съм в част с тези неща, защото ги наблюдавам. За тия Коран курсове, които ги правя особено през летото, има и зимни Коран курсове, но някой път, виж, ние обичаме да обвиняваме ходжата, ма защо ходжата не го научи, защо? Не е ходжата. Ходжата ще дойде, ще го изпита, но родителите дома трябва да го научи. Така че пращайте си децата в Коран курсовете да научат страшно много неща. Нямате на представа и за пейгамбери. Говоря за едно време, когато ние бехме малко с закъснение заради комунизма. Почнахме на 15 години, не от 7 годинки. И алхамдулилlah, научихме всичко. Всичките. Научихане на Коран, научихане на абдест, научихане да рука мезан, научихане на всичко. И това го учиш цял живот. И утре да умреш, не се представяш за децата ти, че ще остане. Ти си знае, алхамдулилlah. Така че възползвайте се. Не подценявайте тия Коран курсове. Утре е късно. Детето като стане на 20-25 години е трудно да го прати да научи. Редко някои хора ги напъсва на 40 години, но вече не може да научи това, което Аллах Таала изиска от нас. Така че първото е детската възраст. След това идва 7, 8 клас, 9 клас, казва Аллах Азза ва Джал, и вече тия деца се качва и става я вече на 19 години, 20 години, 25 години и казва Аллах Азза ва Джал уазине. И вече тогава мисля само за красота. Така ли? Гледаш го младеж, отида да пие кафе в Велинград, влиза в туалетната и нащрака 20 снимки. Що? Мисли само за себе си. Как са го постригли, да гледат, се качва. И най-малкото нещо, дрехка всичко да е ново, всичко се качва в Фейсбук. Така ли? Аллах Таала го казва и не може да избегаме от него. В тая възраст се мисли само за красотата. И може би затова много хора, когато искат да се жене в тая възраст. И тогава изгаря. Знаете ли как изгаря? Всеки иска неговата жена да е най-хубавата. От тук те иска мъжа и да е най-хубавия. А като гледаме хубавите и гроните, всичко се жени. За всеки влак си има пътници. Алхамдулилlah. Но днеска хората, целта му е да вземе най. Не се съобразява с Аллах Азза ва Джал. Че я Раб, моля ти се да ми дадеш най-достойната за мен. За тебе е достойна, за друг може да не е. Но за тебе да. И ако разчиташ на Аллах Таала ще ти даде. Но ако разчиташ на себе си, ще вземеш. Но след това ще страдаш цял живот. Защо? Разчиташ на себе си, ти не помоли Аллах Азза ва Джал. Така че Ходел Керам бях казвал една случка в Мекка. Един от големите улеми в Медина, шейх Абдуразак Ел-Бадр, той казва, запознах с един от полицаите, които пазея черния камък в Кеабето. Там не слага обикновени хора, строги са, защото те знаят, че свещеността на Мекка не е като Магерово и Пашово и Велинград. Мекка е Мекка на съвсем друга степен пред Аллах Азза ва Джал. И казва, като се запознаме с него, вика, шейх, ще ти кажа една случка да я кажеш на хората, да слушаш, защото грешат много в дуите си. И там от черния камък до вратата на Кеабето има едно место, се нарича Мултезем. Расулуллах салалаху алейхи вдига ръцете и се залепва за стената и така се е молил. И там дуата е приета. Казва един ден, дойде един човек и казва, я Раби, моля ти си да ми дадеш син. Не иска дъщеря, иска син. Я Раби, може да ми дадеш син. Я Раби, да ми дадеш син. И слушам някой път, интересно ти е, като чуеш гласа, и го запомних. Минаха се 20 години, същия човек па идва и пак се моли. Я Раби, нека да умре моя син. Я Раби, нека да умре моя син. Я Раби. Същия искаше, сега иска па да умре. И бръшко, сменим се с колегата и удърпан този човек, викаш, извиняваш, преди 20 години, или не идваше ти тук на същото место да молиш Аллах за дете? Вика, да. И сега викам, искаш да умре. Вика, що? Вика, той голям буклук, не става за нищо. Вика, тормоз по дома. Вика, детето, валлахи не е виновно. Ти си огнети детето. Ти едно време, преди 20 години, като рече, я Раби, ти не иска да ти е праведно детето да те слуша, да те уважава. Ти искаше син, Аллах ти го даде.
И сега вместо че я Раби напъти го, викаш я Раби нека да умре. Втори път огледаваш детето си. Така че, хотел Кирам, ние, възпитанието на децата започва още преди да се ожениш. Като избереш за това детенце да го възпитава жена, която има страх от Аллах Аззаваджал. И обратното, жената да търси мусулманин, не че няма да греши, ще греши, ама да има страх от Аллах Аззаваджал. Това детенце тя да го възпитава, ще легне при него, ще го учи бисмилlah, алхамдулилlah, на храната и някаква децата ни прави забележка на старите. Защото ние забравяме. Така че, хотел Кирам, първият етап беше детската игра преди училището, след това се качваме в 7, 8, 9 клас, минаваме на 20-25 години и вече тогава хората мислят само за себе си, за красотата, за пострижки, за дрехи, за всичко, за мода. Тук се вкарва всичко. И казва Аллах Аззаваджал: "Вазине ватафахурун." Тая възраст от 25-30 до 40 години се получава нещо, което Аллах Таля не го обича. И започва да се възгордева човек. Казва: "Аз имам 3 сина, ти имаш 1. Виж моите красавици, а виж твоите." И започва да се гордее с това, което има. А не трябва да е. И от тук си получаваме шамарите на Аллах Аззаваджал. Всичко това е от Аллах Аззаваджал. Така че детската възраст, игри, след това идва мисли само за красота, след това идва и едно възгордяване, което не е нормално и ние го виждаме днеска. Да, но моя син е доктор. И колкото доктор? Моя със 7 клас, алхамдулилlah, знае да се кланя, знае си и бадета, знае кой е Аллах, докато като учен, каква е ползата. Така че казва Аллах Аззаваджал: "Ватафахурун бейнекум", започвате да се гордеете между вас, ватакясурун фил амвали вал аулад. Когато ставаме на 40-50 години, вика: "Хусейн Ходжа, маша Аллах, как си? Какво правите?" "Алхамдулилlah, имам 3 дъщери, 5 внучета, 10 правнучи." Почваме да се гордеем, че сме много. И Аллах казва: "Ватакясурун", че сте се увеличили с парите и с имотите. И с децата. Така че, хотел Кирам, когато стане човек на 50 години, започва да се гордее с това, което Аллах Таля му е дал. И казва Аллах Таля: "Кемесели гайсин." Какво представлява живота на човека? Живота на човека, казва Аллах Таля, като дъжд. А'аджабал куфара небатуху. Дава Аллах Аззаваджал дъжд. И когато е на пролета, насадили сте картофи, боб, всичко, и като завали точно когато ти си насликаш: "Алхамдулилlah, Аллах Таля даде и дъждец, няма нужда да носиш от чешмата, да поливаш, Аллах Таля се грижи." И се радваш. Казва Аллах Таля: "А'джабал куфар." Ал-куфар не кафири, а това е земеделци. Много хора, като превежда този аят, го превежда грешно. Аллах Таля въобще не говори за кефирите, а говори за земеделците. Слага я, вика, вътре семената и се радва на това, което ще се роди. Сумме яхиджу фетараху мусфарра. Излиза, расте, пожълтява, тасва. Късаш ябълката, късаш боба, ще едеш цяла зима. Казва Аллах Аззаваджал: "Сумме якуну хутама." И след това, като обереш, пример, ако е боба, гледате, едни остава я там, събираш всичко и го хвърляш в буклука. Така ли? Така и при дърветата. Всичко, което окапва и от дървото остава нищо друго, освен, виж сега дървета отвън какви са? Само клони. И то толкова от студа, чак са замръзнали, мисля, че това никога няма да роди повече. А то е обратното. И казва Аллах Аззаваджал: "Това е същото и с нас, хората." И ставаш на 60 години, идва мелайкето на смъртта и това е живота. Казва Аллах Аззаваджал: "Вафил ахирати", но на ахирета има азабун шедид, има тежко, болезнено наказание, ва магфиратун мин Аллахи ва ридван, но има и опрощение, има и задоволство от Аллах Аззаваджал. Деме, зависи от вас. Не зависи от никой друг. Ако на каеметския ден имаш наказание, значи ти си оплескал нещата на дунята. Ако там се радваш, няма наказание, има награда. Аллах Таля казва: "Аз съм доволен от теб, влизай в дженнет." Значи на дунята ти си се постарал. Така че, хотел Кирам, дунята тук е за нищо друго, освен за ибадет. И казва Аллах Таля: "Уамел хаяту дуня." Живота на дунята нищо не е друго илля метаул гурур.
Мета е багаж, е гурур, който те подхлъзва и се отдадеш на дунята. Така ли е? И ето, ние виждаме колко хора. Добре да викам Миджо, как се закланиш? Има време, бе, иншалlah, Allah ще ме напъти. Той е Рамазан, иншалах, и той Рамазан мина, и он е Рамазан мина, и той не се клани. Защо? Струва му се, че ще остане вечно на дунята. Така че, хотел Кирам, за тия деца, които Аллах Таля ни е дал, наистина е голям товар. Може да си афус, може да си муфтия, може да си лоджи, но ако децата ти не струвая, Аллах Таля ще те съди за всяко от тях с подробности. Защото ти си себепа и причината това дете да е тук на дунята. И за да е лошо детето, значи ти нека да си пропуснал нещо. Едно от най-лошите неща, които се отразява на нас хората е, че храниме децата си с харам. Тук не се съобразяваме. Трябва да се съобразяваш още от жената, преди да забремене. Щом забремене от тук натам, да се пази стриктно, защото той харам се отразява на децата. Дали ще е открадено, дали ще е лихва, дали ще е свинско, дали ще е алкохол. Всичко това се отразява на хората. И когато го пазиш това детенце, както големите улеми, Ибни Теймие е жена. Но е известен с това име, защото неговото нане го праща. Няма стук, няма грела му вика на печката, вода да вземе в десот мъненко. И тя го е водила до джамията, да го изпита лоджата и го връща до дома. Тя го е обличала да стане най-големия улема в неговото време. На дунята няма по-учен от него. И така са Ебу Ханифе, известен с неговата щерка. Що? Защото била много мъдра, умна жена, но от грижите на майките, на родителите. Така че, както вие знаете хадиса на Расулуллах салалаху алейхи ва салям, дженнета е под краката на вашите майки. Майката, наистина, ако тя е мусулманка и вярваща, по такото след това ще видиме чудеса. Чудеса в хубавия смисъл на думата. Ще има улеми. И повечето и сега в семействата грижите са от тая страна от десно. Що? Тия раждая, тия се грижая, тия ги учая, тия ги храня. От нас се иска да идеш, да сгараш парите, да ги оставиш, да може тя да се грижи и да ги възпитава. И ако ти си улучил на достойна жена, ще ги възпита. И затова в дуата, когато искаш Я Раби, искай да е достойна, за да можеш да се гордееш утре пред Аллах Аззауджел с тая жена. Така че, хотел Кирам, Аллах Аззауджел в този аят ни описва етапите, през които ние минаваме. И субханаллах, аз като гледам и 5 съм ги минал. Аз съм над 50 години и вече съм ги минал тия неща и от тук остава само това, което да се готвиш за ахирета. Аз съм на 50 години и казва Расулуллах салалаху алейхи ва салям, че неговия умета на Расулуллах салалаху алейхи ва салям ще се въртят около 60 години, ще живея. Колко ми остава на мен? Малко. Но днеска хората са на 70 и още искат да живее. Не мога да го разбера. И сега като гледам така хора, които пътуваме на майтап, си го говориме, като идеме на умра, много възрастни хора идва някакъв път на 80-90 години, вика Хусейн, още малко да ми даде Аллах да си по-живея, така е. Какво ще живееш на 90 и нещо и кусор години? Така че, хотел Кирам, нека всеки от нас да се възползва от това, което ние го слушаме, но децата, казва Аллах Таля в Коран Керим, тия са украсата на дунята, но казва Аллах Таля, тия са и фитне. И фитне, което е изпитание, което може да подхлъзне и да изгориш. Така че вие виждате, когато става въпрос с фатбите, прекаляваме с харамите, дали е позволено, дали не е позволено. Да, ама за един ден голотията, тия неща, това всичко се отразява. Алхамдулилlah, че на повечето места и сватбите вече се премахна, което е едно от най-хубавите неща, че се махна едно от най-големите харами, това е алкохола. Аз като дете помня, като започнеш една сватба, започваше от петък, такива стаи големи като джамията бяха пълни с алкохол. Петък и събота и неделя се пиеше. Алхамдулилlah, днес към мусулманите това изчезна. Това е много голяма стъпка и напредък към Аллах Аззауджел. Има и други неща, но Аллах Таля да не напъсва. Така че, хотел Кирам, казва Расулуллах салалаху алейхи ва салям, дуата на децата е прията и дуата на родителите към децата и тя е прията. Това е в семейството. Ако ти си научи дето, че моля ти се опрости на бабата, тая дуа е прията.
И ако обратното, майката се моли постоянно за децата си на всеки намаз, няма как дори да кривне детето. Да го прати да учи във Велинград, 12 клас, 10 клас, 11, дори да кривне с приятелите, валлахи, завърши висшето, той пак ще се клани. Аз го имам от собствена практика. Той е възпитано с Аллаха Аззаваджал. Дори да кривне, пак ще си се върне. Така че от нас идва старанието, но пак казвам, трябва да се научим да разчитаме на Аллаха Аззаваджал. Що? Защото само той напъсва. На нас не се иска всичките децата ни да са най-най, но Аллах Таля, всичко той е в негови ръце. Той избира най-хубавото за всички от нас. Така че Аллах Аззаваджал да ни отваря сърцата, да сме по-искрени в дуите. Често ми се случва, клонеме се акшен, клонеме се яция, помолили се за децата, помолили се за родителите и вика, оджа, забравих. Времето си минава и забравяме. Алхамдулилlah, ние сме на вратата на вече на месец Рамазан. След един месец ще дойде месец Рамазан в февруари. Аллах Таля затваря всички дженемски врати, отваря всички дженемски врати. Дуата, когато и да се помолиш, Аллах Таля ти я приема. Особено, когато си разговяваш. Така ли е? Но сега се заангажира младеж, защото точно тогава чуди как да запали, да не го види оджето. И забравя да се моли. Не бе, човек, 5 минутки, иди в джамията, помоли се. Мелайкетата се моля за тебе, защото си говел цял ден. Я, Раби, моля ти се, напъти ми детето. Валлахи, Аллах Таля ще го напъни. От големите улеми по-рано, алкохолици, става я за пример в обществото. От дуата на техните си родители. Така че Аллах Аззаваджал да ни отваря сърцата, да се възползваме от това, което го чухме и да правиме дуа за нашите наследници. Уникално да умреш и да знаеш, че твоята книга си е отворена. Защото като умре човек, книгата се затваря. Ама твоята си е отворена, защото твоите деца се кланяят, твоите деца прави зикр, твоите деца ще учат Коран. Това е нещо уникално. Да оставиш нещо след тебе. Така че Аллах Таля да е доволен от вас, Аллах Таля да ви закриля. Малко закъснем.